Като се яви Създателят новотворението, каза на нас, създадените от Него, Той изникна от безсеменна отроба и запази нетленна, каквато си беше, да виждайки чудото да я възпее. Радвай се, цвете на нетлението, радвай се, венецо на въздържанието, радвай се ти, която светло изобразяваш възкресението, радвай се ти, която откриваш ангелския живот, радвай се, светлоплодно дърво, от което верните се хранят, радвай се, разлистено добросенчесто дърво, от което мнозина се подслоняват. Радвай се ти, която си носи в утробата си избавителя на пленените. Радвай се ти, която си родила наставника на заблудените. Радвай се ти, която умоляваш праведният съдия. Радвай се ти, чрез която се прощават съгрешенията на мнозина. Радвай се, одежда от смелост на нямащите. Радвай се, любов, която побеждаваш всяко желание. Радвай се, невесто, не невестно. Странното рождение да се отдалечим от света, пренасяйки ума си на небето, защото високият Бог се яви на земята като смирен човек, за да привлече към висотата уния, които му викат Алилуя. Неописуемото Слово изцяло бе на земята, без ни най-малко да отстъпи от небето, защото не бе промяна на място божественото слизане и раждането от благоприятна дева, която слуша това. Радвай се, вместилище на невместимия Бог, радвай се, врата на предчестната тайна, радвай се, за която невярващите слушат със съмнение. Радвай се ти, твърда похвала за верните. Радвай се, колеснице пресвята на оня, който си носен от херовимите. Радвай се, жилище преславна на оня, който е Господ на серафимите. Радвай се ти, която си събрала в едно противоположното. Радвай се ти, която си съчетава детството и раждането. Радвай се ти, чрез която се прости престъплението. Радвай се ти, чрез която отвори се рая. Радвай се, ключ на Христовото царство. Радвай се, надежда на вечните блага.
Радвай се, невесто, не небесна. Цялото ангелско естество деви се на великото дело на Твоето въчеловечване, защото в непристъпния като Бог виждаше пристъпен за всички човек, който с нас пребъдва, а от всички слуша. Алилуя! Красноречивите оратори ги виждаме като безгласни риби, що ме реч за Тебе, Богородице, защото те не са в състояние да обяснят как и дева пребъдваше и да родиш си могла. А ние, удивените от тайната с вяра, възкликваме: радвай се, вместилище на Божията премъдрост, радвай се, съкровищница на Божия промисъл, радвай се ти, пред която философи изглеждат като безразсъдни, радвай се ти, пред която учени се явяват като неразумни. Радвай се, защото умните разисквачи се объркаха. Радвай се, защото онези, които съставят измислици, се смутиха. Радвай се ти, която разкъсваш сплетните на хитреците. Радвай се ти, която изпълниш мрежите на рибарите. Радвай се ти, която извличаш от глъбината на неведението. Радвай се ти, която просвещаваш мнозина съзнание. Радвай се ти, която си кораб на уния, които искат да се спасят. Радвай се ти, която си пристанище на плаващите в живота. Радвай се, невесто, не невестно. Създателят на всичко, искайки да спаси света, доброволно дойде в него и, видейки пастир като Бог заради нас, яви се като човек. Затова след призоваване на подобното, че с подобно като Бог слуша. Алилуя!